Ден трети от моята ринопластика и лотопластика в Истанбул. Отокът започна да ми спада надолу и се превърнах в катеричок. Вече се почувствах по-добре и решихме да се разходим из Тузла. Тузла е предградие в азиатската част на Истанбул, символ е на корабостроенето и рибарството. Кварталът е разположен на брега на морето и е много спокоен, за сметка на оживения център на града. Разходихме се до пристанището и аутлета Viaport Marina. Много е красиво и приятно за разходка. Подобен на този аутлет има и в европейската част на Истанбул, казва се Венеция Мега Аутлет. Има разнообразие от ресторанти, магазини. Ето това кафене много ми хареса, Комшо, не знам как се казваше, обаче това беше мега вкусно. Топъл шоколад и с лотос някакъв десерт. Общо взето целият ден почти си го прекарахме там, защото е огромен аутлета. На пазаруването